Trallallero, trallala, cappuccino, assassino, ballerina, cappuccina, lirili, la, bombardino, crocodilo, macachini, bananini, scimpanzini, bananino, orangutini, ananasini, бананите. И Коста хора днеска ще атакуват леглювци. Никола Кола с мене и те ще атакуват леглювци. Само да дойдат, ще ми изката главата. Къде сте, бе, леглювци, бе? Къде сте, бе, леглювци? Ще ми го направя! Ще ви държат на братва! Ето ги! Ники! Ето го, Елена! Ето го леглото! Ники, виж леглото! Да. Моля ви се, нима бийте! Нима бийте! Моля ви! Моля ви! Не! Ах, вашите пиклиши долни! Ах, вашите пиклиши! Дано да умрете, бе! Дано да умрете, бе! Хора, ще му го набра! Келеши! Ела ти ми да... Става пребия. И че не чуе, ела да те чуем.